че света да обърна, бягнал кръчка, видях да се върна. Пак влюбче, държих петата скрия, пак се случи от гърдина олелия, пак спи перда по ръса филия. Отява чак децата по земята, правят чудеса. Дами и господа, добре дошли в този хубав празничен ден на това прекрасно място. Много сме щастливи, че днес има толкова много хора. Първо, нека да поздравим всички онези, които носят хубавите български имена Константин и Елена. Да са живи и здрави, да носят с гордост техните имена. Основното обаче, за което се събрахме тук, за да може всички заедно да отбележим една годишнина. 55 години от откриването на детска градина Здравец. Нека сега да се опитаме да се върнем назад във времето, месец юли 1969 година. Тогава първия ден това учебно заведение, това детско заведение, тази детска градина отвори врати за своите първи посетители. Вълнението е било голямо. Тези, които прекрачиха първи прага на детска градина Здравец, вече са горе-долу на моята възраст. Но аз съм сигурен, че те с умиление си спомнят тези години. А и не само те. Защото всеки един, който е прекрачил прага на детското заведение, го приеме като свой втори дом. Днес празнуваме и още един празник. Малко по-късно в нашата празнична програма ще изпратим всички деца от детска градина Здравец, четвърта група, така наречените наши малки абитуриенти. Ще им пожелаем успешно посрещане в училище. Понеже виждам много учители, само след 2 дни всички ние за пореден път ще чуем любимия ни химн "Върви, народе възродени". Ще излезем и ще се присъединим към шествието на Благоевград. Професията учител е една професия, която заслужава много уважение, много преклонение и много гордост. Защото учителят, особено този учител в детската градина, е този, който първи хваща ръчичката на малкото дете, а то се разделя със своята майка и със своя татко. Тези мигове са винаги запомнящи се. Защото учителите в детските градини са тези, които за първи път посрещат малките момиченца и момченца. За първи път те трябва да разберат какво се нуждаят, какво искат, от какво се страхуват. Те са тези, които много повече от техните родители са заедно до тях. Те са тези, които посочват правилния път на всяко едно дете. Затова, дами и господа, след 2 дни, на 24 май, когато всички се присъединиме в нашия прекрасен Благоевград, в празничното шествие, нека да отдадеме тази заслужена почит на учителя. Защото в днешно време да си учител е призвание, да си учител е съдба, да си учител е живот. Скъпи учители, малко в аванс ви поздравявам. Бъдете здрави, бъдете щастливи. Не ми остава нищо друго, освен да кажа на всички вас, учителите, дълбок поклон.
Подготвили сме в днешния празничен ден една кратка програма, за да видите колко са талантливи нашите деца от детска градина Здравец. А те с нетърпение очакват да вземат своето място тук на сцената. Но, преди всичко, позволете ми да дам думата на директора на детска градина 11, госпожа Георгиева. Скъпи приятели, днес е един много вълнуващ ден. Сред нас са много мили гости. Добре дошли на господин областния управител Динев, на председателя на Общинския съвет госпожа Антонета Богданова, на нашия любим заместник кмет госпожа Боряна Шалявска, на нашите приятели синдикатите госпожа Бонка Ичкова, също така и Иляна Кадурина, нашите директорите на детските градини, на яслите, всички сте добре дошли. Детска градина 11 за мен е една голяма обич. Бях на 19 години, когато за първи път престъпих прага на детската градина. Госпожа Гривчева ме назначи по заместване, да замествам като студентка втори курс във Висш педагогически институт в една от групите. Може би ми и съдба, защото след това през 1988 година от 1 февруари до 30 април тук бях на държавна практика. В работата ми като главен специалист образование от 1992 до 2008 година бях непрекъснато до колегите от детска градина 11, подпомагайки тяхната дейност и проблемите, пред които са се сблъсквали. Началото е поставено през месец юли 1969 година, когато първият директор Магда Георгиева Илиева издава първата заповед за назначаване на персонал в детската градина. Вторият директор, госпожа Снежана Гривчева, е назначена през ноември 1976 година. Третият директор е госпожа Елена Бояджиева. Ръководи детската градина от месец август 1993 година до месец декември 2019 година. Днес сме в края на 55-та учебна година на детска градина 11 Здравец в Благоевград. 55 години, това е време, в което много поколения деца направиха своите първи стъпки в живота именно тук, в нашата градина. Време е изпълнено с усмивки, игри, знания и обич. Това е история, в която има неуморен труд, отдаденост и безкрайна грижа от страна на всички, които са били част от този колектив. Учители, помощен персонал, ръководители, родители. Здравец не е просто институция, тя е дом на детството. Тук всеки ден се раждат приятелства. Тук се учим да мечтаем, да вярваме и да бъдем добри хора. И това е заслуга на всички нас, на вашата всеотдайност, професионализъм и сърце. Скъпи учители, вашата роля в живота на децата е безценна. Вие сте първите им вдъхновители, първите, които забелязват таланта и го насърчават. Благодарим ви, че с любов и търпение превръщате детските мечти в реалност. Скъпи родители, благодаря ви за доверието. Вие поверявате най-ценното нашите деца на нас, вашите деца на нас. Заедно градим едно по-добро бъдеще. Скъпи деца, вие сте слънцето на нашите дни. Бъдете винаги усмихнати, любопитни и дразновени. Продължавайте да мечтаете, да играете и да растете с радост. Скъпи приятели, нека този празник бъде не просто равносметка, а вдъхновение за още по-светло и успешно бъдеще. Нека следващите 55 години бъдат още по-цветни, богати на постижения и изпълнени с топлина. Честита годишнина, детска градина 11 Здравец! Благодарим за всичко, което сте и което ще бъдете. Благодаря за хубавите думи на директора на детска градина 11 Здравец госпожа Георгиева. Много хубаво е, че тук освен официалните гости, освен родителите, децата, има и младежи, които с умиление сега се спомнят за своите първи мигове в детска градина 11. Аз след това ще ви ги представя с гордост, защото сега те са част от студио Публични изяви към Център за личностно и творческо развитие на децата на Благоевград.
И наистина всички ние се вълнуваме. Те се опитаха така да си припомнят кои са били техните учители в началото, но малко по-късно ще разберем. Сега искам да поканя тук на сцената областния управител, господин Георги Динев. Уважаема госпожо Георгиева, уважаеми учители, преподаватели, уважаема госпожо Шеляска, госпожо Богданова, уважаеми родители, скъпи дечица. Аз съм изключително щастлив, че имам възможността да бъда част от вашия празник. И знаете ли защо съм толкова щастлив? Защото всички ние, политиците, забързани в нашето ежедневие, забързани в неспирните срещи, забравяме кое е истинското ценно. А истинското ценно е това, което виждам в ляво и в дясно от мен. Тези усмивки на детските личица, тази щастлива детска душа. И за това искам да благодаря още веднъж на госпожа Георгиева, че с нейната покана ме направи част от този празник и осмисли деня ми. Уважаеми преподаватели, поклон пред вашето дело. Вие сте тези, които правите всичко, за да може тези деца да бъдат наистина нашите слънчица. Не се спирате дори и когато е невъзможно, дори и когато е трудно. Затова наистина огромен поклон пред вас и вашето дело. Скъпи дечица, слушайте вашите учители, слушайте и вашите родители. Нямате търпение да покажете какво са ви научили те, затова ще бъда изключително кратък. Към родителите ще кажат да имат повече търпение, да вярват на това, което учителите и преподавателите ще научат техните деца. Вярвайте, че ги водят по правилния път, за да пораснат и да бъдат горди благоевградчани и горди българи. Към всички още веднъж отправям пожелание за светли празнични дни. Само 3 дни ни делят от един от най-светлите празници за българската и славянската писменост, както и за община Благоевград. Пожелавам на всички ви да бъдем здрави, нека има щастие и благоденствие във всеки един дом. Честит празник, детска градина Здравец. Успех! Благодаря ви. Не мога да не поканя госпожа Шаляска, заместник-кмет по образование, бизнес развитие и социална и здравна политика към община Благоевград, която днес ще ви каже отмени много важни срещи, за да бъде наш гост тук в детска градина 11. Добър ден на всички, скъпи приятели, родители, мили дечица, страхотен екип на детска градина 11 Здравец. 55 години са много, но не са и много. Всъщност ги виждате пред вас. Ето това са 55 години. Аз преди 3 дни станах на 55 години. Всъщност 5. Това е един цял човешки живот. Това са поколения радост, усмивки, сбъднати мечти и много приключения и много предизвикателства. Искам от сърце да ви пожелая да бъдете здрави, да носите с гордост всяко едно свое постижение и да се наслаждавате на всеки един миг. Честити празници, бъдете щастливи и сбъдвайте. Благодаря от сърце, че ми позволихте да съм част от вашия празник. На добър час на всички. Благодаря. Децата вече са нетърпеливи и само след минути те ще ви покажат една малка част от това, което са научили, но преди това в протоколната част да съобщя, че поздравителни адреси по случай днешния празник са получени от Синдиката на българските учители и неговия председател госпожа Янка Такева. Поздравителен адрес от Център за личностно и творческо развитие на децата на Благоевград. Поздравителен адрес от iOffice ООД, Офис Лан Благоевград. Поздравителен адрес, съобщавам ги по реда на тяхното приемане. Поздравителен адрес от Общински съвет Благоевград, от КНСБ Благоевград, от Регионален синдикат Образование към КТ Подкрепа Благоевград,
разбира се от община Благоевград, областна администрация, поздравителен адрес от Трето основно училище, от всички детски градини в община Благоевград има поздравителни адреси, поздравителен адрес от 9-то основно училище и поздравителен адрес от 11-то основно училище. Благодарим за уважението. Сега нека истинския празник да започне с първите участници, които наистина се нуждаят от много бурни аплодисменти. Заслужени аплодисменти за този тематичен танц, който ни представиха децата от трета група палавници с старши учител Лили Михайлова, учител Ива Владимирова и хореографа Рилка Георгиева. А Мариана Драчева е помощник-възпитател. Сега виждам, че тези прекрасни гъбки са готови за своето изпълнение. Аз се оттеглям и ви предоставям възможността да ги видите и да ги аплодирате вие.
Прекрасни за тях са тези аплодисменти, а това са децата от разновъзрастова първа и втора група Шарени петлета. Учителите на тази група са Александрина Величкова, Габриела Ищева, помощник на учителя и помощник възпитател Виолета Костова и отново хореографа Рилка Георгиева. Виждам, че сега ще се понесем всички заедно в ритъма на прекрасните български народни танци. Доказателство, че децата от детска градина 11 умеят да танцуват всякакви танци, а по-късно ще видите, че те умеят и да пеят много добре. Изпращаме нашите народни танцори от разновъзрастова трета и четвърта група Конче и Хургонче и старши учител Красимира Озунова и учител Мариета Караджова. Отново Рилка Георгиева е хореограф на танца, помощник на учителя и помощник възпитател Антония Костова.
И отново оставаме на фолклорна вълна, но този път с нашите най-малки и талантливи гайдари. Аплодисменти заслужени за тези танцори. Сега ще ви съобща, че те са от трета група палавници с учители. Старши учител Лили Михайлова, учител Ива Владимирова, Рилка Георгиева хореограф и помощник възпитател Мариана Драчева. Преди да продължим, дами и господа, искам да поканя тук на сцената едни младежи, които с умиление днес си спомнят годините. Те ще ни кажат преди колко години са били тук в детската градина. Нека да посрещнем с аплодисменти с брат и сестра Дейвид и Вики Илиеви и Богомил. Те и тримата са в студио Публични изяви и посещават детската градина вече като любители актьори. Дейвид, преди колко години беше в детската градина? Ами, не мога да кажа със сигурност, но 10 години. Не можеш да сметнеш? 10 години, да. Нищо, ние ще ти помогнем. Виждаш ли тук някъде твоята учителка от детската градина? Ами, да, виждам. Я помахай и тя да помаха да видим коя е била твоята учителка в детската градина. Името помниш ли?
Динкова мисля, че беше. Тук ли е госпожа Динкова? Няма я. Добре, Вики, ти да кажеш, спомниш ли си твоите учители? Да. Казвай, ти си ги записала на телефона. Давай. Снежана Димитрова. И? Василка Юрукова. И госпожа Юрукова. Няма да питам дали са били послушни. Дейвид ми се оплакал много пъти, че е ял така шамари в детската градина. Аз бих казал, че са му били малко тези шамари. Още е трябвало да има, за да стане такъв човек, какъвто е сега. Дайте микрофонът сега на Богомил, който се притеснява. Боги, ти с какво си спомняш годините в детската градина? Спомням си годините в детската градина като много приятни, защото госпожите бяха много мили и даже виждам моята госпожа. Помахай! Тя ми позволяваше, нали, докато всички други деца правиха различни неща, аз да си рисувам. И сега, нали, с това рисуване, наскоро в Юзо имаше изложба с 300 рисунки от ученици от 8 и 12 класи и могат да спечели първо място. Ето, виждате ли какви талантливи деца са излезли от тази детска градина? Сега и лично ще споделя нещо. Аз съм много горд, защото още веднъж ще ви кажа, че те са една малка част от студио публични изяви към Център за личностно и творческо развитие на децата на Благоевград. Благодаря ви за това, че днес дойдохте на празника, а ние сега продължаваме с следващия много мил танц, който виждам са готови тези малки козлета. Нека първо да ги видиме и след това ще ви представя и техните учители.
Може много да се ръкопляска тук, много, не само на малките козета, но и на техните учителки, които ги видяхте, че танцуват не по-зле от възпитаниците им. Иначе това беше първа група патиланци с старши учител Величка Бошкова, старши учител Таня Равначка и помощник възпитател Александра Маркова. Сега, всеки момент може някой да каже ще завали диш, но няма да завали. Но следващия танц, който вече е готов да покажем, се казва Кап, кап, капчици. Небі голові, раптом потемніла, і почувся грім, нощі не парився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Нощі капає зі стіхи, кап-кап-кап, я ступаю тихо-тихо, кап-кап-кап, сумець мені по суші, кап-кап-кап, я гуляю по калюжах, кап-кап-кап. Я одна сміюсь, я більше ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхи, кап-кап-кап, я ступаю тихо-тихо, кап-кап-кап, сумиці мені по суші, кап-кап-кап, я гуляю по калюжах, кап-кап-кап. Аплодисменти за тези талантливи деца. Госпожо Юрукова, вече спокойна ли сте? Ето, че се получи танца. Госпожо Георгиева, вие как сте? Тържеството върви, чудесно е, времето е хубаво. Ние продължаваме с един танц. Сигурен съм, че ще има страшно много аплодисменти. Не знам защо, на мене това ми е един, само един от любимите танци на детска градина 11 Здравец. Представям ви го, а вие ще ги посрещнете децата с аплодисменти.
нетърпение го очаквах този танц, че забравих да ви представя учителите на предишното изпълнение, затова сега ще го направя. Това са главен учител Василка Юрукова, старши учител Снежана Димитрова, Полина Сатиева е хореографа и помощник възпитател Станислава Тумбева. А на този танц, който току-що видяхме, те са от четвърта група Славейчета, старши учител Христина Котева, учител Надежда Бойчева, хореограф Рилка Георгиева, помощник възпитател Диана Манова, помощник възпитател и помощник на учителя Гергана Тошева. Продължаваме с нещо наистина много вълнуващо. Малки балерини, с позиция трябва да излезете, точно така. Това са деца от групите Шарени петлета и Конче Вихрогонче и хореографа на този танц е госпожа Красимира Митова. Една минута отдих, но нещо много приятно, което ще ни го съобщи госпожа Михайлова. Госпожа Михайлова, заповядайте тук на сцената. На цялата детска градина да изкажем своята благодарност към госпожа Георгиева. В нейно лице ние видяхме един сърдечен и всеотдаен човек. Госпожо Георгиева, желаем ви здраве, вдъхновение и удовлетвореност от работата, въпреки ежедневните предизвикателства, пред които сме поставени. Честит празник! Заповядайте, госпожо Георгиева. На сцената госпожа Богдана Костадинова, да изкажем
своите благодарности и на вас за подкрепата, която ни давате, за тези прекрасни ръководители, които работят с нас. Много благодаря. По-скоро тези цветя са за колегите, които са всеотдайни и вижда се резултата от вашата работа. Благодаря на госпожа Цекова за това, че първа, заедно с госпожа Арабаджиева, извинявам се, ни подадохте ръка и допуснахте колегите да влезат в вашите градини. Всички вие виждате какъв е резултата. Благодаря от сърце. Вярвам в успешната бъдеща работа. Благодаря ви, госпожо Костадинова. И една кошница за госпожа Бояджиева, която по уважителни причини не присъства, но кошницата, ето я, ето тук може да оставиме, ще и бъде изпратена заедно с благодарственото писмо. След тези мигове на признателност не ни остава нищо друго, освен да се понесем в ритъма на валса. Със сигурност
Поне една от тези танцови двойки ще стане шампион на България точно по спортни танци. Валс, изпълнен от трета група палавници, старши учител Лили Михайлова, учител Ива Владимирова, Рилка Георгиева хореограф и помощник възпитател Мариана Драчева. Сега ще се отправя при официалните гости, защото едно пиленце, както казват, току-що ми съобщи, че госпожа Богданова, председателя на Общинския съвет Благоевград, е била в тази детска градина. Така ли, госпожо Богданова? Да, действително е така. Затова за мен днес е изключително удоволствие и вълнение да присъствам тук. Честит празник на всички! Може да се каже, че аз съм един от основателите на детската градина за толкова години. Така че честит празник! Благодаря на учителите, че полагат усилия и ни възпитават нашите деца. Пазя мили спомени от тази детска градина и мисля, че за всички деца, които посещават, е така. Честит празник! Много ви благодаря. Ето, че това беше нашата голяма изненада. А сега, дами и господа, искам да поканим на сцената да събере всички деца, всички техни учители, защото дойде един най-хубав миг. Мигът, който е най-вълнуващ на всеки един рожден ден. Колегите ще се организират децата да ги доведат на сцената. Може и тук отпред да застанем, защото има една много приятна изненада. Бързо всички деца на сцената. Цялата детска градина 11 здравец на сцената. Госпожо Георгиева, и вие трябва да дойдете. И учителите, разбира се. Има ли място всички? Така, останете още малко на сцената, всички учители, защото сега искам да ви представя и останалите членове на колектива на детска градина 11, които дават немалко от себе си за развитието на тази детска градина. В тази детска градина се обучават и възпитават 12 деца с специални образователни потребности. С помощта на логопед. Аплодисменти за Албена Пецева. Да я поканим да излезе отпред.
психологът Десислава Тързиева също да заповяда и ресурсен учител Любима Телева. Всички горе на сцената има достатъчно място. Цялата дейност на детската градина би била немислима без помощта на главния счетоводител Елка Арангелова. Завеждаща административна служба Ирена Попдимитрова. Един от много важните хора във всяко едно звено, домакина Мария Митева. Много важно. Не може в едно детско заведение без грижите на медицинската сестра Вера Бояджиева. За мен е най-важният човек и готвача. В случая Ралица Богданова. И нейният помощник Ани Маликатова. И човека, който винаги е на линия, общия работник Иван Дамбов. Дами и господа, това е целият екип на детска градина 11 Здравец. Още веднъж да ги поздравим, защото само след малко на сцената ще поканим тези, които са абитуриенти. За първи път в живота си те ще се нарекат с тази дума абитуриенти. Благодаря ви, колеги. Нека сега да освободим сцената. А през това време, докато освободим сцената, ми казаха, че има още изненади. Кой ще ги съобщи тези изненади? Децата сега ще си седнат на своите места. Само да освободим сцената, защото аз в началото ви казах, че днес ние ще отбележим не един, не два, а 3 празника. Сцената е свободна. Изненадата кой ще обяви, колеги? Госпожо Михайлова. Усещам, че госпожа Михайлова утре ще я видим на едно много важно събитие. Госпожа Георгиева, да обявим ли, че тя е учителя на годината от детска градина Здравец. И затова днес е толкова много ангажирана. Заповядайте, госпожо Михайлова. Една стойка може да сложим за микрофона, да ни бъде по-удобно. Първо искам да ви поздравя и вас, господин Веселински, за цялото тържество прекрасно, за това, че винаги се отзовавате. По един малък подарък сме ви подготвили за вас и целият екип на личностния център. Госпожа Рилка Георгиева. За госпожа Полина Сатиева. Ваня Цветанова. Екатерина Табутова също. Красимира Митова. От името на всички колеги да ви благодарим за съдействието и за всичко, което правим заедно. Благодаря ви и на вас, колеги. А сега на сцената каня Мадисън, защото преминаваме към финалната част на днешния празник. Да изпратим децата от 4-та група. Мади, не го пипай, чакай. Така, пусти си ръчичките. Това ли си? Да. Я кажи нещо. Довиждане детска градина.
Настъпи най-трудният час. Раздяла след той ще заминем в училище истинско аз. А в моето детско креватче кое ли детенце ще спи? А може първо да плаче, а после и то като мен също да скърби. Довиждане детска градина. Ех, малко тъжен е края, отива си нашата дружина. Тук малки деца ще играят, започва учебна година. Ще викнем здравей първи клас, довиждане детска градина. С добро си припомням за нас. Мади ни пренесе така в атмосферата на училището, което ще дойде само след няколко песен. Мади, остани тук, защото сега ще поканя всички деца, всички абитуриенти да дойдат на сцената, за да ги видим и да ги изпратим. Нали така се казва? И да им благодарим за това, че са били през цялото това време в детска градина Здравец. Ето отзад застанете, да ви видят всички, защото вие сте най-големите. Ще ви направим абитуриентски балове, така както се полага. Минете назад, за да поканим и госпожа Георгиева, която като директор на детската градина ще ви поздрави. И застанете всички отзад, застанете всички отзад, не на микрофона, отзад застанете. Колегите също нека да дойдат, които са учителите на 4-та група. Минете назад, за да има място за госпожа Георгиева. Госпожо Георгиева, отново ви давам думата. Заповядайте. На добър час на нашите абитуриенти. Пожелаваме да бъдат много ученолюбиви в първи клас, да бъдат отлични ученици, но преди всичко да бъдат добри хора. Вярваме, че сме предали тая доброта на тях и те ще я покажат в училище. На добър час! Ще им връчим след малко, нали, госпожо Георгиева, първите ви официални документи. А сега, вие готови ли сте с поздрав? Като най-голями, най-послушни, защото до година на есен вече няма да бъдете в тази детска градина. Нека да чуем песента, която сте подготвили, с която ви казваме довиждане и благодаря. Да ходим всички речи дрежки и чорапи нови, зъбки и очи, сби да сме готови. Мама ме оставя с целувка нежна, госпожата с радост вътре ме отвежда. Мама ще работи, а аз ще играя, тук е забавно, всичко ще узная. В детската градина госпожите чакат, срещат ни с усмивка и закуска слагат. Толкова добри са, винаги засмени, сами се храним ние, защото сме големи. Добро утро, отвори очички, хайде в детската градина, да ходим всички, речи дрежки и чорапи нови, зъбки и очи, и сби да сме готови. После ще спи, да пораснем големи, в легалца малки с топли постели. Мамо, ще сънувам как играем с нея, ще летя високо и много ще се смея. На двора ще отидем, когато се събудим, защото са червени листата, ще се чудим. Ще се гоним много, ще играем там, ще се скрия в двора, както аз си знам. Добро утро, отвори очички, хайде в детската градина, да ходим всички, речи дрежки и чорапи нови, зъбки и очи, и сби да сме готови. Забавлявам и
играя и пея. Обичам и с приятелите щастливо да се смея. Мама ще дойде точно в 5. Пръв ще ме вземе, имам късмет. Уважаеми дами и господа, мили абитуриенти, деца, колеги, учители! Това беше всичко от днешния празник. Денят, в който всички ние отбелязвахме 55 годишнината от създаването на детска градина 11 Здравец. Изпратихме достойно тези, които бяха 4 години тук, да им пожелаем да им бъде много леко в училище, за да може до година по същото време да направим същото и с останалите. Благодаря ви за това, че уважихте днешния празник. На родителите, имате най-прекрасните деца. Продължавайте така да се доверявате на всички и целият колектив на детска градина Здравец 11. За мен беше наистина удоволствие, че бях днес тук и споделих празника с всички вас. Бъдете живи, бъдете здрави и много хубаво посрещане на най-българския празник. 24 май започна да капе, вече може да започне да вали. Бъдете здрави, хубав ден!